Здравейте, здравейте! Това видео е насочено към жените на по-зряла възраст, т.е. не е групата 20+, не 18 годишните, говорим над 30. Над 30, над 40, тези, които някои имат книжки, други нямат, но не се престрашават да седнат зад волана и да карат. По-скоро там страхът най-големия е да излезеш, да се включиш в движението, отколкото самата цена на колата или каквото да било друго. Тоест, реално, може даже да ти подарят кола и ти да не искаш да я караш, просто защото се страхуваш да караш. Така че говорим за шофирането. В този случай искам да разгледам вътре нещата, които се крият. Т.е. какви са блоковете, какви са блокажите, които предизвикват това нещо. Една част от тях са това, което ще кажат родителите. Родителите имат голяма тежест в живота на една жена специално и това, което те не само казват, но и показват, това, което се случва около тях, има голямо значение за това дали тази жена ще тръгне да шофира. Аз самата имах двама противоположни канала на влияние в това отношение. Баща ми много настояваше да карам. Той ме насърчи да взема шофьорския курс. И една зима, когато нямах какво да правя, бях на 28, го изкарах. Майка ми от друга страна има страхове и тя непрекъснато ме дърпаше назад. Т.е. по всички възможни начини ми обясняваше как е опасно, страшно, скъпо, вънка имало едни ужасни хора, стават катастрофи и така нататък. Всичко това е реално, но не е причина да не правим неща в живота си. И така закъснях според мен с 30 години, или поне с 20, защото имам книжка точно толкова. Така, тъй като не съм единствена, мисля да разнищя нещата, как стоят, и за другите жени на моя възраст, които са образовани, с семейства, с деца, имат нужда да карат, имат нужда от тази самостоятелност и не го правят. Когато казах на шега, че ще стана автоинструктор, веднага първо се намериха 3 приятелки, които казаха, че ще учат при мен. Тоест, това означава, че те биха се радвали да се учат да карат, но от човек, който ги разбира. Т.е. от жена на тяхното съзнание или може би от по-спокоен човек, защото някои се боят и от това, което ще каже автоинструктора. Т.е. никой не иска да му се карат. Всъщност, крайната цел е да бъдем едни добри, безопасни, стабилни шофьори на пътя, а не дали ще ни се скарат. Така. Също така, веднага възниква някаква борба, може би, на пътя, кой е по-добър шофьор, което за мен е абсолютно излишно. И влизане в конфликтни ситуации директно. Едно е да се возиш на седалката отдясно на шофьора, или в случай на английски автомобил отляво, или на задната седалка, и съвсем друго да отговаряш за пътниците в колата, за собствения си живот и за всичко, което става там. Така, никоя жена не иска да поеме още отговорности извън тези, които вече има. А това и се налага. Има жени, които с удоволствие тръгват в тази посока, искат и сядат да карат с удоволствие. Има други такива като мен, които последно вече прави всичко възможно, само и само да не седне зад волана. Оказа се, че много ми харесва след 5000 км и имам някакви способности, т.е. абсолютно никакъв проблем. В други случаи има жени, които започват, преживяват някакъв стресов момент и се отказват. За дълго време това е психологически блокаж, абсолютно е разбираемо и естествено продължава да краде от живота, от възможностите, от радостта и от всичко, което може да бъде. Така че всичко това ще го разгледаме, ще говоря с други жени, как мислят и въобще мислят, че това е един добър подход. Така че ето това. Родителите са едно, съпругът е друго. Значи там има едни неща, които са различни. Едното е, че съпругът може да потиска жената,
да последват някакви язвителни забележки, критика, ти не можеш, така не се прави, и то на постоянна база, и съответно на жената й омръзва. Общо взето, и не иска да влиза в никакви такива. Или започва да се доказва, което също е излишно. Абсолютно. Така. Това е следващото. Значи ще разгледаме родителите като влияние, съпругът като влияние или приятелят, обществото, другите шофьори също така на пътя и всичко останало. Това, което съм забелязала, е, че аз много рядко, не рядко, въобще не използвам клаксон. Един път съм използвала клаксон, когато наистина имаше такава ситуация, в която беше наложително, и наблюдавам как се използва от други шофьори доста по-често от гъста и спирачката. Просто така, като форма на комуникация. Това също ще го разгледам. И ще говоря и с мъже шофьори, разбира се, и изобщо всичко, което е интересно по тази тема, ще разгледам. Благодаря ви, че ме изслушахте, и това е за сега. До следващия път. Чао!